Трябва да обичаш, но да знаеш, че може да не те оценят. Защото хората правят грешки, изпитват емоции и са в различно състояние. Когато обичаш, трябва да знаеш, че може да направиш за него или за нея съответно 99 неща и на стотното да ти направи забележка. Това е напълно нормално. Обичай. Това не означава, че си сгрешил. Не трябва да допускаш да влияят на добрите ти намерения. Няма човек, който да не е критикуван за едно или друго нещо. Защото когато даваш най-доброто от себе си и осъзнаваш своите действия, значи си в правилния път. И това е посоката. Хората са непостоянни, променят се. И това оказва въздействие и на тяхното поведение. Един и същи жест, една и съща дума, като обичам те, може да има различна реакция в човека пред теб. И това трябва да го осъзнаеш. Защото, като хора, ние сме склонни да се обиждаме. А когато сме обидени, ние не искаме да даваме, не показваме обичта си, а това вреди на нас самите. Защото не виждаме позитивното и красивото в живота. Трябва да обичаш заради себе си и както ти можеш, защото само така не могат да те наранят. Едни от най-силните болки и страдания идват от хората, които обичаме. Обичай. И когато обичаш, трябва да знаеш, че това е отношение. Това е грижа и внимание към отсрещния човек. А когато си наясно с това, твоите жестове биха имали по-голям успех. Обичай. На първо място, заради себе си обичай и хората около теб. И не допускай да те разочароват, като знаеш как да подредиш мислите си и какво да очакваш. А когато си в обратната страна и към теб правят жестове и казват мили думи, внимавай как реагираш, защото нараненият човек не иска да дава. Обичай, показвай обичта си и обич ще е до теб като сянка в живота.